Сега ще ви представя как може да си направите една много вкусна шоколадова торта, но без да печете, ако сте в случай като мене да нямате фурна или пък може много да бързате. Необходими са ви 2 пакетчета чайни бисквити, които намачквате или по-скоро натрушавате на парчета. Да бъдат сравнително малки, но не пък чак трохи. След това взимате ядки по желание, в моя случай са 40 грама кашу и 40 грама бадем. Ползвам сурови, не изпечени. Нарязвам ги на дребно, но те също да не бъдат чак трохи, за да могат да се усещат след това. Прибавете ги към бисквитите. Половин чайна чаша захар се разбърква заедно с 1/3 чайна чаша какао. Към тях добавяме около 100 мл вода, хладка, и хубаво разбъркваме, за да стане хомогенна сместа, да не остават бучици. След това добавяме и 100 грама масло, което няма как да разбъркаме, особено ако вадим направо от хладилника. Всичко това слагаме на котлона да заври. И отново да разбъркаме, за да може маслото да се смеси заедно с какаото и захарта. Оставяме още 7-8 минути да поври и да може лекичко да се сгъсти самата смес. След което ще отстраним от котлона и ще оставим за 10-15 минути да поизстине леко тази смес. Добавяме към сухите съставки. По-добре да бъде постепенно, защото понякога може да сме прекалили с водата и след това да стане много рядка сместа. Ако усетите такова нещо, добавете още малко от бисквитите. А пък ако ви е много сухо, както в моя случай, добавете още от течната смес. Сместа трябва да се получи достатъчно мека, за да се оформя лесно, но пък и достатъчно гъста, за да не се разсипва сама. Разпределете я във форма за торта. Препоръчително е обръча да се маха, но все пак това вие решавате. Аз съм сложила отдолу хартия за печене, за да може после лесно да се отстрани и да се сложи в чиния за торта. Хубаво разпределете сместа навсякъде и по-хубаво да бъде гладка и леко сплескана, защото все пак това е вашия блат на тортата. Сега в тенджерка малка изсипете 100 мл сметана, която сложете на котлона да загрее до завиране. Това е около 2 минутки, ако котлона ви е добре загрят. Добавете 2 пакетчета шоколад. Аз използвах едно пакетче с черен шоколад и едно с млечен. Оставете за 1 минута леко да се позатопли и започнете да бъркате, докато шоколада не се разтвори много хубаво. Не се отказвайте. Ето, показвам, че не става веднага. Трябва ви около 2 минутки бъркане, за да стане много добре сместа. Всеки шоколад трябва да бъде разтворен изцяло, да няма нито едно шоколадче останало. След като е добре разтворен шоколада, изсипете отгоре върху блата, който сте били оставили за поне 15 минути да поизстине и да се стегне. Разпределете хубаво шоколада отгоре равномерно, след което може да декорирате с
с каквото вие пожелаете. Аз използвах стърготин и кокос. Вие може с орехчета или пък с натрошени бисквити, каквото вие решите. След което тази торта трябва да оставите поне за 2 часа да почине. Аз я оставих за цяла нощ, тъй като я приготвях късно вечерта. На сутринта, когато я нареждате, изглежда леко твърда, но всъщност е мека, много сладка и приятна на вкус. Бон апети!